Правителството за сега не е подписало договор с Шеврон за добив на шистов газ в България, но има сключени споразумения за проучване. Заради това българското правителство вече е получило няколко милиона. Министър-председателят Бойко Борисов обясни, че клаузите в договора за добив на шистов газ ще бъдат в полза на българската страна, но в същото време неглижира опасенията на еколозите и масовите протеста в защита на житницата на България. Ако следващите поколения знаят, че имат залежи на газ, това би било довело до няколко милиарда поне в икономиката в следващите десетилетия. Ако не го бяхме направили, всеки пък би ни обвинил, че поради незнайни причини не искаме да гарантираме на следващото поколение диверсификация и добив на газ. В момента над 26 000 сонди на Шеврон имат разрешение да дупчат една от най-плодородните земи в България – Добруджа. Пораженията ще бъдат трайни и безвъзвратни. Американската компания обаче не се интересува от последствията върху околната среда. Еквадор вече осъди Шеврон за 8 милиарда долара заради вреди върху природата при добив на полезни изкопаеми, а Бразилия също подготвя иск срещу трансконтиненталната компания заради петролен разлив край щата Рио де Жанейро. Франция и Канада тотално забраниха възможностите за проучване и добив на шистов газ на своите територии. Българската държава обаче за пореден път погазва националния интерес, въпреки многобройните протести на хората от региона. Технологията за добив на шистов газ използва опасни химикали, които се изливат в подпочвените води и заразяват източниците на питейната вода. Освен това, поради разбиването на скалите предизвикват разместване на земните пластове, а последствията са катастрофални за десетки години напред.